Продължаваме нататък. Нека приветстваме Дифио, за да ще бъде това. Има, че когато пише твоето приложение и ползва компоненти, когато се появи нова версия на тези компоненти, нещо се е променило. И това води до щупване и пробива в неговата програма. За да си реши проблемите, това му отнема време, пари, средства. Затова Diffio е услуга за програмисти, която им показва, че те имат нови версии на компонентите, които те използват. Показва им какво се е променило точно в тези нови версии. И им помагат да вземат решения от тук нататък дали да ги ползват, дали да не ги ползват. Diffio е в публична бета версия от юли месец тази година. Към момента има 120 потребителя и обработва почти 7000 текстови анализа. Предимствата му са, че много лесно може да следите много наброй приложения, които могат да са написани на различни програмни езици. За момента има поддръжка около 5 различни програмни езика. Всяко едно приложение се състои от различен брой компоненти. Може да са над 10, дори над 100. Лесно се следят всичките през сайта. Показва кое, какво, колко се е променило. Потенциалните клиенти са едва ли не всеки програмист на земята, който пише код. Фирмите, в които те работят, софтуерни фирми, както и всички приложения, които работят в клауд, могат да бъдат регистрирани в Diffio и да бъдат следени през платформата. Diffio ще се предлага като услуга по модела плащаш каквото използваш. Базовата функционалност, която в момента работи, представя текстови анализи, ще продължи да бъде безплатна. А след заплащане на малък месечен абонамент, всеки програмист ще има достъп до допълнителна услуга, която се нарича Diff, да му помогне с повече информация за неговото решение. След заплащане на по-голяма месечна такса ще има достъп до Pro Account, който ще предоставя много повече функционалност, много повече анализи по-задълбочени, което ще бъде от интерес основно на по-големи компании, софтуерни и по-големи екипи. Пътят за достигането до тези компании е чрез програмистите, които работят в тях. Защото обикновено програмистите харесват дадена технология или услуга и постепенно я вкарват в компанията и я налагат. Открил съм няколко програми, няколко сайта, които предоставят подобна функционалност, но не същата. Всеки един от тях се различава малко от Diffio и не е толкова интегриран, колкото моята услуга и колкото аз бих искал да я направя за бъдеще, когато е завършена. Смятам да популяризирам проекта и да достигна до програмисти чрез реклама в специализирани сайтове за програмисти и конференции, на които те ходят и се събират. Чрез горива маркетинг за програмистите, като съвсем наскоро ще има една конференция, за която смятам да подготвя бирани подложки в баровете, в които ще отидат програмистите да пият бира след конференцията, и чрез партньорство с различни клауд доставчици. Това, което ми оставя да направя в техническо отношение, е реализация на функционалността за API анализи, като имам вече технологии, с които смятам да го реализирам.